съм Коля Петрова и съм учител по информатика в математическа гимназия град Хасково. С Митко работя вече 5-та година и съм щастлива от неговите заслужени успехи. Те са резултат от неговия упорит труд и безспорен талант. Гордея се с него и му пожелавам все по-високи върхове да покорява. Здравейте от мен, аз съм Димитър Карев, 11 клас съм от Хасково. През изминалата година успях да завървам първо място на зимни състезания по информатика. По-късно през годината спечелих сребърен медал от международния турнир по информатика, който се проведе в град Шумен. А пък в началото на тази година спечелих и бронзов медал от националното състезание по математическа лингвистика. Преди няколко седмици бях приет като един от двамата участници на престижната международна научно-изследователска школа RSI към Масачузетския университет.